този проект допринася до разчупване на бариерите между дисциплините и всъщност целта му е да се научат младите учени да прилагат на практика уменията от своята дисциплина и в други сфери. Един от подтиците, защо изобщо се стигна до този проект, беше когато случайно се запознахме с млади учени от Швейцария, етнолози, т.е. хора, които се занимават с изследване на народите, които ги взеха на работа в банка. Оказа се, че на пръв поглед неща, които са абсолютно несъвместими, наука за културата, за народите и така нататък, и банково дело, че има просто допирни точки. Практиката показа колко вариативна и наистина интересна е тази идея, защото събраните хора от различни специалности, ама абсолютно различни от спецификата на нашия музей, изведнъж се оказаха безкрайно полезни. Впечатлена съм от идеите на физиците, които раздвижиха с идеите си, с знанията си, възможностите за експониране. Специалността ми е физика на плазмата и преподавам, водя изборния курс лекции по физика на плазмата. Практиката ми е в етнографския музей. На пръв поглед дисциплините са много различни, но реално физиката е навсякъде. Специално аз ще работя в областта на осветлението и приложение на физиката на плазмата за консервиране на музейни експонати. Надявам се с колегите в етнографския музей с общи усилия да подобрим осветителната система на експонатите. Това е нещо, с което смятам, че бих могла да им помогна и това е част от задачите, които трябва да свърша по време на стажа. Също така се надявам от тяхна страна пък да почерпа опит и знания, свързани с консервацията на различните етнографски обекти и така да бъдем взаимно полезни един на друг. Онова, което за тях е азбучна истина, за нас се оказа откритие. За тях пък се оказа откритие онова, което ние притежаваме и възможността да излязат от теорията и тези неща да ги представят по един много съвременен начин.